Hai, tăi, da, da, nu te cea! Ce-i ce-o gărbătit? Nico, trec vei, băi, trec vei de... Стоянка, можешь до стопката? Стоянка, можешь до стопката? Форта! Натаря, топ. И чакай малко само. Играй. Yeah.
Дръж се отзад, че няма как да измислиме. Бий, спичай, бери! Сега, Прок, сега! Стоя, влизай, влизай, нямаш право се тук. Дай му я, влез, дай му я! Ти го хвана, дай, ти си ниже влиш. Гени, поди, бе! Пак сме, не може! Може! Само стой, само стой! Идва! Последен си! Надясно! Стояне! Стояне!
Да. Сам си. Това сможе. Може. Без фал, без фал може. Без фал. Без фал. Ахи, абе. Прият ме питомко са там. Ей, ей, ей. Готов да може. Спокойно, айде. Чакай, спрямам към. Така стоим само. Стой, бе! Да,
Аре, дай ми още бе. Удар! Е, кога ще я вкараш най-после, мамо Бога? Браво! Браво, браво!
Yeah.